До сега в епизодите успяхме да обхванем много теми. Днешната такава пък ще ми е много интересна на мен, защото ме вълнува. Ще се опитаме да разберем как влияят звездите на избора за дата, въобще влияят ли и по какъв начин. Надявам се и в края на епизода да успеем да разберем и дали правилна дата сме избрали за стартиране на подкаста, за да ни е на успех. Когато се излъчва този епизод, ще е напред във времето, може би ще сме разбрали, може би не. Предстои да разберем, така че много ми е приятно, че днес ще обхванем темата за астрология, нумерология и как тя влияе на избора за важни събития. It's that feeling that makes you wanna... It's that feeling that makes you wanna... Днес наш събеседник ще бъде Ники Момчева и ни е изключително приятно, че прие нашата покана да бъдеш наш гост, защото наистина много двойки се вълнуват дали правилно ще изберат своята дата за сватба. Здравей и добре дошла! Здравейте, благодаря много за поканата. Много се радваме, че я прие с отворено сърце, въпреки че не се познаваме така виртуално. Се изнамерихме и просто решихме, че ти ще бъдеш нашия човек, който да поканим да си поговорим за астрология и нумерология. Но ми се иска да започнеш да разкажеш малко за теб, как въобще реши да се занимаваш с това нещо. Ами аз винаги съм имала интерес към всичко, което е свързано така с звездите, с космоса. Дори като дете исках да бъда космонавт по принцип. Но да, след това, може би много в действото баща ми е повлиял, защото той беше зодия Рак и се интересуваше, въпреки че професията му нямаше нищо общо, се интересуваше много от нумерология, астрология и така ме е възпитавал, нали, да обръщам внимание на чувства, емоции, дух, душа, такива неща. Той и с йога се занимавал така като хоби и съответно, когато от действото имаш такава среда, някакси, може би той е запалил най-много интереса към всичко това. Дори, нали, си пази още хороскопите от него, които ми е поръчвал. Това е много интересно. Да, той дори ми е смятал там как да ме кръстят имената. Нали, да, много... А майка ти била ли така запалена или не? Не, изобщо не. Тя още не е запалена. Това е много интересно. По принцип, мисля, че женската част повече се вълнува от звездите, така според моето виждане, което и наблюдение, да, масово, да, но има много мъже, които си правят хороскопи, които се интересуват. Нали, да, може би повечето мъже, които се интересуват чисто от бизнес гледна точка, да се съобразят, нали, дати, кога да стартират важни сделки и така нататък. Не толкова от така подсъзнателните процеси, които се случват вътре в нас, но пак се интересуват, така че да. И така, никога не съм предполагала, че ще се занимавам професионално с нещо такова, но винаги ми е било страст и то си станало от само себе си. Не съм спирала да уча курсове, да чета книги и психологията, езотериката, всичко. Те са свързани. Да, за мен те са свързани, но много хора ги разделят. Имам и така късмет да имам много книги от баща ми, които са така от старата школа астрологична. Там прочит е доста по-различен, малко и по-негативен, защото малко по-така, как да кажа, разглеждат планетите много крайно малко и негативно. Мисля, че може би за онова си време това е било нормално. Да, със сигурност. Докато астрологията също се развива и сега, нали, тя има много проявления и мисля, че доста по-позитивно се гледа на нея. Поне по мое наблюдение сега е много по-популярно, отколкото преди. Нали, аз мога да кажа, че до преди 10 години, когато и ние сме се женили, въобще не съм си и мислила за нещо такова, даже знам си зодията и това е. След това лека по лека съм започнала да научавам, че той има асценденти, то влияят някакви такива неща. Шегували сме се, нали, да не е ретрограден Меркурий, когато се случва нещо лошо, но е така, дори не съм се замислила защо това се казва или нещо, като че ли сега е много по-разпространено. Да, или ти си много пораснала и започнала да се осъзнаваш. Важността на тези неща. Не съм едно сигурна. Е да си на 20, едно е да си, да не казвам на колко, но след 30-те си години.
И така той те запали и въобще реши, че това ще бъде твоя път, който да следваш. Въобще не съм го мислила и нищо не съм решавала. То просто наистина си стана от само себе си. Аз просто си учих курсовете, записвах си там различни всичко, което ми хареса и си започнах да си правя консултации на познати, от приятел на приятел, успоредно с другата ми работа, успоредно с въобще живота ми и просто така от само себе си почнах да се развиват. Започнаха просто нещата да се развиват и всичко да ме подбутва буквално да започна да се развивам и в един момент просто реших, че ще се хвърля смело в това начинание и дори за хората, нали, преди години, дори преди 5 години, които знаеха, че имам такива интереси, винаги са ме гледали странно. И си мисля, че това са някакви луди, странни неща, докато сега, нали, нещата са много по-различни. Те и много хора си мислят, че астрологията е все едно да си гледачка, но те са много различни неща, но наистина хората си мислят, че ти виждаш бъдещето според... Да, за някои са глупости, за други си ги следват тези неща. Мен лично ме вълнуват и ми е интересно, така че... Има хора за всичко, така ли иначе. Има хора за всичко, не е нужно всички да го разбират, да вярват, но аз съм приела за себе си така като мисия, с огромно желание да помагам на хората и всъщност това е едно знание, което е изключително полезно и трябва да бъде достъпно за всички. Въпросът е, че има много информация, която се размива, коя е вярна, коя не. На хората им е трудно да знаят, то няма откъде да знаят, защото има толкова залято с някакви неща, че... Абсолютно, той е трудна материя. На мен някои неща ми е трудно да ги разбера, за да ги осъзная, нали? Да, аз в пътя си съм учила, няма нещо, от което да не съм се интересувала и съм записвала курсове и ведическа астрология, нумерология, въобще какво ли не, но някакси астрологията най-много я заобичах, защото винаги ме изненадва, винаги има какво ново да науча и е наистина много сложна наука. Не може да бъде разглеждана просто там някакви аспекти, едни зодиакални знаци. Тя е много повече от това. Но астрологията е такова познание, както сезоните, както имаме нали, определена енергия, която се сменя, едни цикли, едни периоди. Същото е и с астрологията и смятам, че всеки човек трябва да познава тези цикли, тези периоди и да бъдем в синхрон с природата, която всъщност ние сме част от природата, така че не може да го отричаме и да не се интересуваме от това. Факт, така е. Но по какъв начин пък си прилича астрологията с нумерологията? Защото това също са две отделни науки и когато младоженци тръгнат да избират дата за тяхната сватба, кое е по-важно? Нумерологично числата или астрологично как двамата като отделни личности могат да направят едно цяло? Как седи? По принцип всички науки, които се занимават с това, дали human design, кабала и така нататък, дори интуитивни карти, всякакви карти, всичко астрология, нумерология едно и също. То води до едно и също нещо. Просто са различни методи. Но лично аз, когато избирам дати за сватби, съветвам младоженците, все пак и нумерологията ми е така любима. Винаги съобразявам и датите и просто правя една съвкупност от анализа. Важни са личните натални карти, важен е астрологичния период, т.е. цикъл, периода, в който се намираме и разбира се, аз винаги гледам датата, числата, чисто от нумерологична гледна точка. Датата, която те са избрали. Да. Или не по която те са родени и така нататък. И по която са родени и тази, на която ще изберем, нали, заедно. Съветваш ли, ако да кажем тази година си избрали да се женят някаква дата, но то като година за тях не е подходяща, да сменят за до година или за някакъв друг период? Случвало се. Вслушват ли се?
Ами да, между другото, аз никога не насилвам или не казвам крайно нещата, защото първо те никога не са крайни. Нали, първо, когато започваме да коментираме изобщо какво ще избираме, аз почвам разговор с тях, да видя каква е тяхната идея, дали тази година искат точно да го направят, как го усещат, разказвам им каква е годината, каква ще е следващата, нали, защото все пак има значение, примерно миналата 24-та беше Сатурнова година, тази е Марсова. Нали? Самата енергия на годините носи също значение за избора им на дати. Също ги питам, нали, искат ли да е след септември, дали лятно, как си го представят. Да. И след като знам вече какво искат, им давам, нали, съвети и решаваме дали ще избираме в кои месеци и така нататък. Никога нищо не е, нали, крайно. Понякога те ми се обаждат и ми казват, ние сме решили, искаме април и май, един от двата месеца, нали, кои са хубави дати. В такъв случай винаги им казвам, хубавите дати са тези, но не са най-хубавите дати. Има по-хубави. През други месеци. През други месеци, като им видя и наталните карти, нали, питам ги защо бързат, какви са. Нали, водим си... Да разбереш максимално защо водим си просто една комуникация, да си обсъдим нещата. Дори вчера ми се обади, между другото, който също е от Пловдив. Да, и имаше идея за така една дата, един период и аз, нали, му казах, че не е най-добрият период, но му казах за предлагане на брак ли? За сватбата като цяло, да, за всичко. За цялата, той предложил вече, но за цялата организация. И той каза ми, знаеш, няма да го правим сега, ще се чуем другата седмица да ми кажеш другите дати, така че хората си все пак се слушват, да. И той е мъж, така че и мъже ми звънят. А кои са за тази година, така да кажем, най-подходящите месеци? Няма да влизаме в конкретики за дати, но най-благоприятните месеци за сватба, тъкмо всички, които тази година предстои сватба, сега ще тръпнат да чуят. Добра ли дата сме избрали, не промените, спокойно, моля ви се, после искам да пишете отдолу коментар дали съвпада датата, месеца с това, което сега ще каже Ники, защото ще ми е много интересно. Сега се притесних какво да кажа. Не взимайте нищо, както тя каза, нищо крайно няма. Абсолютно никога нищо дори не е някакъв крайно. Ретрограден Меркурий да се оженил, не значи, че ще се разведе. Точно така. Важно е, нали, идеята е да мине всичко гладко. По-плавно, По-плавно. И все пак има значение, нали, какво точно ще се прави. Дали празненството, нали, може, примерно, сключването на брака да е в една дата, може тържеството да е в друга. Нали, и винаги има опции. Най-важното нещо е да има желание, така че ако то е на лице, всичко ще бъде наред. Но кои са най-хубавите месеци? Сега, важно е все пак от личните натални карти, защото важно е да кажем, че има хора, които са родени, да кажем, с ретроградна Венера, с ретрограден Меркурий. Тоест хората, които са родени с такава енергия, за тях не е проблем да сключат брак, да направят на тези периоди, да. Както е сега ретрограден Меркурий, ако не се бърка. Да, той от 15 марта. До кога е? Ретрограден, до 7 април. До 7 април има сватби през април месец. Да. Но нека да кажем, че, нали, има ретрограден период, обаче има и стационарни фази, има сянка, така че той се усеща малко по-дълго преди и след самото горе-долу до към края на април или има влияние някакво по-силно? Да кажем до към края на април, след 20 април вече енергията започва да се отпушва. На 27 април е първото новолуние в Телец, което ще имаме, което е първото без коридор, без всякакви такива ретроградия, така че е много хубаво. Важно е фазата на Луната, важно е също, нали, в цикъла, в който се женим, дали е, нали, на нарастваща луна, на намаляваща луна, това също има значение. Колко сложно. Много, като материя. Добре, да се върнем сега. Да кажем сега ретрограден Меркурий. Сега и Венера. И Венера не е така. Кога казваше най-подходяща тази година? Със сигурност след края на април, май месец също е хубав месец. На мен летните месеци са ми любими, само че това лято от 18 юли до 11 август имаме ретрограден Меркурий в знак Лъв, така че е хубаво да се избегне.
Или ако не може да се избегне, просто трябва да бъдем малко по-нащрек с това да си проверяваме нещата по 3, 4, 5 пъти и да сме готови, че може малко така да има някакви... Това важи ли само за двойките или важи и за професионалистите, че леко се притесниха? За всички важи. За вас според Ще мен е проверяваме най-страшно. 4 пъти. 2 сме, сега поне по 2 пъти. Трябва всичко да проверяваме. Спокойно, няма да канцелираме сватби, ще ги взимаме. Тук бяхме задали в анкетата си в Инстаграм, че ще бъдеш наш гост, който има въпроси да ги зададе. Имаше голям интерес. Някои казаха, даже със сигурност това може би ще е най-гледания епизод. Вярвам, че много хора ги вълнува. То ние малко заговорихме, нали, вече за датите, но първия въпрос, който бих ти задала, дали какво влияние има правилно подбраната дата за бъдещия съвместен живот? Много интересен, важен въпрос. Аз точно бях си го намислила да го споделя. Супер. Това. Защо е важно да изберем датата на сватбата ни и периода? Не просто за да мине гладко сватбата, тържеството и, нали, да нямаме проблеми чисто технически и организационно, ами енергията, нали, всяко число е енергия, както планетите и знаците носят също някаква енергия. Да кажем, деня, числото, в което сключваме брак, влияе на енергията на съвместния ни живот, който ще имаме. Дали, примерно, ще бъде число, което е много по-семейно, любовно, дали пък на финанси, пари, бизнес. Нали? Може, всички могат да проверят, че, примерно, Путин, всички така, той се е оженил на 28 число и много други така хора, които... То всъщност всички успешни хора се интересуват от всички тези науки, защото просто е важно да бъдем в синхрон с енергията. И когато се оженим на такова силно финансово число, да кажем, че когато сме вече заедно с този човек, ние и двамата финансово започваме... Ще сте добре. Да, дори да се развиваме още повече. Как се определят тези числа? На годишна база или, примерно, сега можеш ли да ми кажеш? Горе-долу, да. Ами да кажем някакви 28, числа, които са добри. Тъй като 28-цата е много финансово число, да кажем, ето сега 28 април, примерно, ще бъде много хубаво число, защото точно е след новолунието, луната е нарастваща, и е такова силно финансово число. Тоест, нали, имаме числа, които са от 1 до 9, нали, най-простите числа. Те носят съответно различна енергия. Имаме и други мастър числа, като 11, 22, 33. И имаме и числа, нали, всяко число носи, примерно, двойката е на баланса, хармонията, връзката, търпението, осмицата е на парите, на така, инвестиции, общи финанси. Затова 28 е такова хубаво число. И съответно 2 и 8 прави 10, което е единица. А единицата, нали, е ново начало, нов старт, така. Много хубава енергия, затова всеки да бъде индивидуален във връзката, но пък все пак да бъде търпелив към... така че могат всички да проверят на 28 число много така... Най-подходящо. Не най-подходящо. 26 е хубаво. Шестицата е много хубаво число за... За четворката какво ще кажеш? Хубаво число? Няма лоши числа. Да погледна мъжът си. Няма лоши числа, просто има... Четворката е много интересно число, защото е 2 и 2, нали, което също е, нали, двама души, пак равновесието, баланса, но двама души, които много да работят заедно, защото четворката е работа, структура, така че 4 е за съвместна работа с партньора ни и ще имаме примерно много повече така благополучие, ако работим с партньора ни. И бъдем много структурирани, да планираме, да имаме общ бизнес, нещо свързано с работа. Да. Гледам, горе-долу вървим в тази насока, тъй като може би някои хора не знаят, но аз съм съжена на 4 септември и човека, който стои зад камерата, ето там.
Обърках датите. Това ще го отрежа. Не, няма да отрежеш. Нека служия да видят хората, че не знае кога се е оженила. 4 септември е рождения ден на нашата дъщеря. Да, явно това число така по-ми е повлияло. Малко мозъчна мъгла получих в разговора. Да, 2 дни беше датата на сватбата. Как не те е срам? Простете ми. Простете. За 2 разбра вече и за 4 разбра. Да. Имайте предвид, че има много важно, не просто деня, нали, има цялата дата, месец, годината, нали, общото число, числата, общите на партньорите. В смисъл, гледат се наистина много неща. Да, няма нали, как затова... Родена съм на 10, кажи ми всичко наред ли ще ми е? Да, сигурно това сте любимите въпроси. Да, набързо. Както аз така ти зададох. Кажи 4 как е. Добре, а какво влияние имат зодиите, тъй като съм подготвил такъв въпрос? Има ли значение зодия с зодия така за съвместен живот, за брак, които си отиват повече и които така повече трябва да работят върху себе си? Не могат да мелят брашно много заедно. По принцип не, защото зодията е просто пътя на душата, който развиваме. Тоест, зодията не е най-определяща. И тук ще изненадам всички с това, че всъщност противоположните зодиакални знаци най-много си подхождат и са добри за брак. Нали? Но специално за брак и за взаимоотношения има значение и асцендента, аспектите между личните планети, Венера, Марс, Луната е много важна за съвместното съжителство. Тоест, цялата натална карта на двамата души, как работят заедно и съответно има дори още нещо много важно, композитна карта, която се прави. Тя е натална карта на общата енергия на двойката, т.е. на връзката им. Когато ние се съберем с друг човек, ние правим един общ егрегор или създаваме нещо трето, което е нашата връзка, което има живот и съответно може да видим благодарение на астрологията какъв е този егрегор, каква е тази енергия, каква е целта на връзката ни, как се взаимодействаме, къде ще ни е по-лесно, къде ще ни е по-трудно и съответно нали, най-важното нещо е първо да имаме желание да работим за тези взаимоотношения. И съответно да знаем силните, слабите страни на връзката ни, целта на връзката ни, също така кой какво харесва, как изразява любовта си, затова Венера и Луната са много важни. Марс при мъжете е много важен също, как те действат. Много често, примерно жени ми пишат, мъжа ми с Венера в Близнаци изневерява, нали? Което нали, изобщо не е така. Повече, ако Марс е в Близнаци, се притеснявайте повече, защото нали, Венера отговаря за други неща в мъжка натална карта. Тоест, нали, важно е да кажем, ето, че наталната карта на мъжа се разглежда малко по-различно от наталната карта на жената, съответно и зодиите са така. Не може, примерно, зодия Риби, мъж Риби да е един и жената Риби да е по същия начин. Да. Нали, най-малкото всеки индивидуално работи своята енергия, всеки сам избира как да развива себе си и си прави, нали, съответно някакви избори, но естествено, че някои зодии трудно са съвместими. Нали? Кои са, да кажем? Първо може да ги разделим на стихии. Имаме земна стихия, водна стихия, огнена и въздушна. Ако знаците са от една стихия, да кажем, малко по-лесно могат да се разбират. Тези, които са противоположни, всъщност са доста добри, да кажем, Риби с Дева, Овен с Везни. Защо е хубаво да са зодиите противоположни? Защото идеята на една връзка е ние да се развиваме. Нали? Така, когато Слънцето ни е, да кажем, в Риби и мъжа ни е нали, Дева, противоположния, на нас ни липсва Девата, защото нали, опозицията на Риби е Дева. И целта е, че ние през партньора ще развиваме нещата, които ни липсват в нас, през него. Така че е важно нали, една връзка да ни помага да развиваме нашите така наречени липси или неща, които са ни по-трудни. Но да, много зависи от цялата енергия, от наталната карта на човек. Но разбира се, има зодии, които много често, да кажем, Овен и Лъв,
много хора ще кажат, ами това не са съвместими знаци изобщо. Как Овен и Лъв ще са заедно, но всъщност Овен и Лъв могат да се разбират много добре в брак. Защото нали, Овена е първичен, самостоятелен, Лъва със сигурност иска и той да блести, да има пространство. А един Овен винаги ще даде пространство на Лъв. Лъва обича да блести, нали, да има внимание върху него, а Овена е много така страстен и пламенен. Той винаги показва така. Така че няма рамки и няма неща, които... Винаги има нещо позитивно и добра енергия между знаците, ако знаем как да работим с тази енергия. Ето това е специалното, полезното, хубавото на астрологията, че когато знаем енергията, знака и как тя взаимодейства с нашата лична натална карта, може винаги да намерим плюс. Да, да ти фокусира в това нещо, което знаеш и да надграждаш. Точно така. Но нали, ти можеш да надграждаш с всеки. Нали, случайен човек в живота ни няма. Особено и нали, в даден период от живота ни, в определен цикъл, в който се намираме, имаме нужда, да кажем, да учим различни уроци. Затова почваме да срещаме хора от някаква, примерно, само зодия рак почвам да срещам. Или съм се замислила. Нали, тук е важно да кажем, че партньорските отношения са в приятелство, в бизнес, дори шефа ни, нали, ни е учител и специален партньор в живота ни. Така че да, от всеки има какво да научим, но затова любовта е избор, нали, така да изберем какъв човек искаме до себе си. А кое е по-важно? Защото аз лично съм чувала, че до еди си каква си възраст се гледала зодията, след еди си каква си асцендента. И сега тук аз съм супер объркана. Може би и други хора са объркани, затова ще ми е интересно малко да разгърнем тази тема с асценденти и с зодиакални знаци. Да, много важен въпрос, защото е крайно време тия глупости за асцендента, как след 30 се проявява. Това съм го чувала, че съм гледала след 30. Мит била. Не, абсолютно не е вярно. Значи, аз няколко пъти в подкасти го казвам. Нека всички да разберат, асцендента е нашата социална маска. Начина, по който изглеждаме, физическото ни тяло. Тоест, това нещо не се променя. Ние се раждаме с него. Няма как след 30 да се прояви повече или по-малко. Но има, разбира се, други неща, които се проявяват и развиват след 30. Асцендента е много важен, защото все пак това е начинът, по който ние се изразяваме, изглеждаме, хората така ни възприемат. Нали? Когато не познаваме някой, не виждаме неговия асцендент. И все пак, когато ти си, да кажем, асцендент рак, ти така си изглеждаш, така си реагираш и така се вписваш в света. Така че това няма как да се промени. Но интересното е, че зодията ни е пътя на душата. Т.е. ние се учим да бъдем високото проявление на зодиакалния си знак. Т.е. да стигнем най-високия потенциал на зодията ни. Това ще накара душата ни да се чувства добре. Затова сме дошли. Нали. И за много други неща, нали. Но нали, зодията е това. Съответно казват, че ние се раждаме с усвоили ниското проявление на зодиакалния знак. Т.е. представете си го, че започваме все едно от нулата. Така. Да кажем, аз съм зодия риби, почнала съм от нулата, първо ниво риби, най-лошите неща на рибите. И почваме вече в живота си с времето, с осъзнатост, избор да работим към високите проявления на зодията си. Докъде ще стигнем? Ще стигнем ли изобщо до нея? Нали, много хора въобще не са си зодията и нямат нищо общо, но всички имат негативните си проявления на зодиите, между другото. И оттам вече има много важни цикли, които ни влияят страшно много, като например Сатурново завръщане, което е много ключово. То се случва точно на 30 години, цикъл на Сатурн е на 30, т.е. 30, 60, 90. И съответно, ако ние понеже Сатурновото завръщане е най-специалният ни живот, най-специалният период от живота ни, защото той влияе 3 години
почти между 28 и 30 горе-долу, но все пак при всеки индивидуално някъде може да започне по-към 27-та. Но така или иначе в тези години. В този период човек израства много, променя се много, направо тръгва в тотално нова посока в живота си. Вече при всеки много индивидуално спрямо наталната му карта. И за това много често, ако ние сме сключили брак преди 30 и съответно с човек тогава, преди 30, ние сме си били перфектни. Имали сме едни цели, всичко е било наред. Покрай Сатурновото завръщане, което е Сатурна Бог, Кронос, Бога на времето, съответно времето тества дали тези отношения ще издържат във времето, дали имат бъдеще, дали имат стабилност, защото Сатурн е Козирога, той така е мъдрият учител, който изисква добри, стабилни основи. Между другото, много хора сключват брак точно в този период, срещат половинката си. Между 27 и 30 си година. Да, 27-28. Така че хората, с които сме по време на Сатурновото ни завръщане, това са най-кармичните партньори, най-специалните партньори, които ни дават най-така голям тласък към нашето развитие. И вече пак обаче избор е в нас. Дали ще останем с тях, дали ще минем теста на Сатурн, дали ще изградим стабилност и някакво бъдеще с този човек, или тотално, нали, ще решим, че кога приключва този тест? Ами след 30. След 30, да. Но пак е много индивидуално, нали? Защото в Вселената време няма. Тоест, кога ще си научим урока, кога ще вземем решение. И имаме все пак някакви опции, с които може да отлагаме във времето, но така или иначе идва един момент, в който трябва да се вземе решение. Защото Сатурновото завръщане е да поемеш отговорност върху живота си. Тоест ти да направиш осъзнат избор. Никой не може вместо теб да прави тези избори. Да. Така че и в любовта е така. Нали? Ти ще избереш ли, ще поемеш отговорност за тази връзка, за този човек и въобще и за вас двамата. Много хора като минат Сатурново завръщане, след това се развеждат и си казват какво стана, как така, ти си друг човек, ние вече нямаме нищо общо. Ами да, имали сте общи цели преди Сатурновото завръщане, вече пътя ви се разминава. Така че вече сте някакво друго ниво, имате нужда от други неща. Така че нали, вече брака и взаимоотношенията всички знаем, че се разглеждат по друг начин. Това е обяснимо и с астрологията, и с новото време и новите цикли, в които вече се намира човечеството. Така че няма как това да не влияе. Нали. И вече нали, не е като преди 30 години, нали, ти си женен и това е супер крайно. Не може с този човек да се разделяш, трябва да сте заедно, щом веднъж сте сключили брак. Да. Сега нали, вече не е така. Както казваха, какъв си го избрал, маме, такъв си го траеш до края. Да, ти седиш с него, взел си го край. Не може. Как всички лошо ще кажат. Да, не може така. Докато сега, нали, въпросът е да не е в крайност, нали, защото пък не може... за най-малкото чао. Нали, защото никой няма да ти е удобен вечно. Нали. Но да. Това е много, много интересна ми е тази тема. Имаше още също един въпрос, който на мен лично даже ме разсмя. Дали ще се разведат хората, ако датата не е подходяща? Мисля, че тук бяхме позагатнали малко, нали? В това, че не е нужно хората да се развеждат, ако датата им не е подходяща. Но истината е, че влияе датата. Няма как да не влияе. Да кажем, че има предразположеност по-голяма или по-малка. Да. Но заради само датата няма да се разведат. Нали? По-скоро много неща са такива съвкупност, както казваш. Че... Да, но... Да, ето избора на дата, да кажем, ще акцентира върху някакви уроци. Може да имат по-големи трудности, може трябва да научат някакъв по-сложен така. Идеята на астрологията и избора на дата и това е, че просто когато изберем благоприятната енергия, можем по-лесно да преминем през някакви ситуации и неща. И когато ги знаем какви са, нали, може все пак, когато имаме знание, познание, и не е нещо, което е нали, нас ни плаши непознатото, нали така. Когато знаем,
ще бъде една идея по-лесно. По-подготвени По-подготвени ще бъдем до някаква степен. Нали? Защото подготвени сигурност реално няма. Нали? Но всеки човек има нужда от такава. Но дори да изберем лоша дата, това пак е част от пътя ни, това пак е част от уроците, които ще бъдат полезни за нас, така или иначе. И ще ни научат пак на нещо. Реално, който се вълнува от тази тема и вярва, че астрологията има значение за тези неща, той се допитва до хора като теб и избират, нали, с теб подходяща някаква дата. Тези, които не вярват, така че си избират дата, приемат си както са си нещата и това е. Реално не се замислят за тези неща. Ретрограден Меркурий или какво е там. Да. Но все пак хората, дори които са интуитивни, те си усещат, нали, кога искат, защо го искат. То всичко си така или иначе, нали, енергията ни влияе. Хората, които са по-добре свързани с себе си, т.е. със своята интуиция, те знаят кога. Нали, не случайно усещаме някакви неща. Нали, не случайно искаме да се оженим за някой, не случайно някой ни привлича, не случайно някой ни кара да се чувстваме добре. Искам да видим и тук какво си ни донесла. Да разгледаме някакъв звезден пътеводител. Да. Донесла съм ви да ви подаря така моето творение. За втора година го правя. Идеята на планера, че съм сложила най-основните елементарни, нали, те са за мен елементарни, за хората. Да, за мен даже сигурно някои биха били сложни. Нали, най-основните елементарни, важни неща и познание за годината, за циклите, за фазите на Луната, т.е. да се научим как да работим с тях, да знам какви са акцентите и разбира се да планираме, да поставяме цели и си има ритуалчета по новолуние, благодарности, които съм включила, цели, защото както казахме, всичко зависи от нас. Ако не си поставим приоритети, цели, не си записваме, не сме структурирани и подредени, нали, няма да ни дойде само отгоре. Това ми е най-трудното, така да съм структурирана. Може би този пътеводител ще ми помогне да открия една друга част от себе си. Много са красиви. Защото казва, че Зодия Дева, ние сме Зодия Дева, са много организирани, подредени, структурирани. Да, което за себе си не бих казал, че е така. Защо? Защото си ниското проявление и всъщност нали, идеята е, че вие ще ставате все по-подредени, по-организирани. Това аз си го знам вътрешно. Знам, че след време... Ама не е така. Ти си стой, ако искаш така. Аз си знам, че след време ще разгърнем потенциала на девата. Аз го виждам, разбираш ли? Когато така малко и от други неща. Добре, това значи ли сега, ако ми предстои сватба или така се чудя още, защото има хора, които не се решили за тази година. Нали? Това би ми помогнало, така като прочита, да добия представа горе-долу, кога са по-подходящи периоди или не толкова? Не толкова, защото винаги трябва за избор на дата да видим личните натални карти. Да. Те как се правят тези лични натални карти? Трябва да дойдат при теб и какво се взима предвид? Взима се предвид дата, месец, година, точен час и място на раждане. Точният час е задължителен. Е задължителен. Вече има ЕСГРАОН, който работи. Работят и онлайн вече, по телефона дават справки. Супер, който не знае, ЕСГРАОН проверява си, вижда си, че са на раждане. Нали, най-добре, съответно, може сам някои хора да си видят датите. Нали, или да го знаят. Да, който има някакви основни. Но ако искат, нали, да е по-дълбоко, е хубаво спрямо наталните карти. За хора като нас, които са 30+, едно време, когато се женихме, нали, те, може би някои доктори са записвали малко по-късно. Разлика от такива 5-10 минути имат ли значение, защото някой може да си каже, то имам разлика сигурно 10-15 минути, затова не ми се случват някакви неща, които да кажем, астролог ми е казал по датата и по часа, че ще ми се случат. Има ли
Каква е разликата, която По принцип окей? има, да. Но пак много зависи при човека каква е разликата, защото понякога при някой, според градуса на асцендента, 5 минути, 10 могат да дадат тотално друг асцендент. Ето Нали? това е. Но понякога може да не дадат. Но ние ако тръгнем да дълбаеме в тая тема, нали, едно време може да са ни записали грешно, да са закръглили. Нали, Да, според мен много често се е смисъл, случвало. Даже на моят съпруг бабата е писана, когато са имали време, отишли са и в някакъв друг ден да, е записана. Абсолютно. Така че тя със сигурност не Натална знае точната, карта не дори може точната да има си тази дата. жена. Точната си дата. По принцип може Камо да ли, се че са? прави ретификация, се нарича изчисляване спрямо събития в живота, които се случили, важни ключови събития, като да кажем операция, да кажем включване на брак, преместване на ново място, някакви така по-сериозни промени, раждане на дете. Така че, аз също съм 30 плюс, нали, така че моят час също ходих да си го проверя, навярвах на майка ми и исках да видя дали точно наистина е така, защото нали, тя казва, между тук и тук, викам, искам точно какво значи между. То беше девет без нещо, да. новините даваха, ама лятно време, зимно време, и аз се объркам сега точно кога, но ще се обадя да проверя. И проверих, между другото, бях записана точно от часа, който и тя ми каза и викам, браво, добре. Да. Аз на моите деца ги помня, защото гривнички. Да. На гривничките пишеше и часа. Но нашите... Сега вече е лесно. Да, нали? да, по нашите сега времена нали, беше малко. Да. Малко е 50-50. Това е много хубаво, че го казваш, че има опция и дори и онлайн. Не е нужно човек да ходи да се реди на някакви опашки в общината и да го гледа странно, че си иска часа на раждане. Тези всички консултации за избиране на правилна дата, картата, наталната, всичко онлайн ли може да се случва при теб ли идват? Как се случва цялата консултация? Само онлайн работят, така че от всяка точка на света, по всяко време. Продължителността каква е? Да кажем до час. Сега много зависи. Аз не съм човек, който ще каже, нали, свърши часа, времето, хайде, чао. Да. Нали. Но разбира се, гледам да се влизаме в това време и нали, така или иначе, когато тръгна да правя нещата, аз не го мисля и не следя часовника. Понякога може за 40 минути да намерим датата. Нали, то зависи общо, като почнем разговора, като си видим наталните карти, като си обсъдим. Нали, с някои хора дори става много бързо и много често, по принцип, жени, нали, основно ми звънят, но те викат и мъже, той да слуша. Нали. И нали, те мъжете в началото мълчат през цялото време, нищо не казват и само нали, жената основно пита и така. И в един момент виждам как и на тях им става интересно и те почват да се интересуват и да задават въпроси, ама ние тук сега, не, чакай, ние ще го сменим това. Да, и са, доста са отворени, така че всичко става онлайн и да кажем до 1 час можем да влезем, може и за 30 минути. Имала съм двойки, които му питат директно кой е най-хубавия месец и му казвам примерно май месец, коя е най-хубавата дата, 20 май и това е нашата дата. Харесва ни, това е. Така че може и такъв разговор да има, но ето ще използвам момента да успокоя всички, които са решили тази година да сключат брак, да намерят партньор. Искам да кажа на всички, че това е най-хубавата година за сключване на брак. Чудесно. Тук последните няколко години имам предвид, защото е годината на зелената дървена змия спрямо китайския хороскоп. Също годината има много важна, хубава астрологична енергия от това, че започват много нови цикли. Също така планетата на късмета, Юпитер, която е най-хубавата планета, влиза за първи път от 12 години в най-семейния знак Рак. Така че тази година много хора, които, да кажем, са имали проблеми с забременяване или отдавна са искали да забременеят, ще забременеят. Въобще браковете, така ако хората, да кажем, не са срещнали дори половинката си, това е много хубава година да стартират връзка. Особено за рака или по принцип? И за рака, но не само за рака. Пак зависи от личната натална карта, но така да кажем, че тази година е облагодетелствана повече за семейство, за стабилност. Като цяло. Като цяло, да. И подкрепя сключването на брак.
така да кажем, с едно брака тази година ще има късмет, ще има благополучие, любов, пари, всичко, изобилие. Много хубаво, много вярвам, че много младоженци тук вече Си ги успокоила, които се бяха притеснили. И други, ако се чудят, това е годината да действат. Да предлагат. Да не го отлагат. Да не го отлагат. Тази Не година е отлагайте, хубаво. клякайте на коляно и после... Да е само след април. Да, добре, да. След април. Така ли, че да, след април, добре. А до година или още не се знае? Така, ако някои двойки сега с изключили годеж, искат да си изберат подходяща дата, рано ли е за до година? Не е рано, супер е, даже до година също е много хубава година за такива стъпки, но нали, енергията вече ще бъде малко по-различна. Но това нищо не означава. Пак е хубава година, защото пък примерно тази година е 9, до година е 1. Какво значи 9 и 1? 9 е по принцип последното число, те са винаги от 1 до 9, т.е. затваря се един цикъл, но 9 пък е число, което се свързва с архетипа на Риби, което е състрадание, безусловна любов, прошка, приемане. Една такава много хубава романтична енергия, но и затваряне, завършек, край, което пък от една страна, ако сме във връзка, да кажем, от години, е хубаво да вземем решение да сключим брак, нали, да сложим край на това. Нали. Да. От друга страна, пък до година е 1, която единицата е първото число, нали, свързано с архетипа на Овен в астрологията, т.е. новото начало, старта. Нали, енергията на единицата е смелост, така много хубава енергия за разцвет, за развитие. Така че също е хубава година. Значи не е рано. Който има желание и се интересува от тези неща, може да потърси Ники от по-рано, да се ориентирате към избор на правилна дата. Да. Защото много хора се влияят и избират дати, дори специално и ние. Дали фотограф е бил свободен, в който ден е бил свободен даже, или локацията, на която държат. Да. И всички неща. Но аз смятам наистина, че съдбата те води, каквото трябва да ти се случи, то ще се случи. Точно Въпросът е, че астрологията може да ти помогне по-леко да преминеш през... И да разбереш защо, да кажем, някакви неща се случват, ще се случат или няма да се случи така. То не, че гадаене в бъдещето, но... Да, в никакъв случай не е гадане и предсказване, но все пак познанието на енергията ни помага да се случат нещата по-добре. Но ето тук бих дал един съвет към всички, които така или иначе не е нужно всички да се допитват, не е нужно всички да разбират или да имат интерес. Но много лесно правило ще кажа за всички. Когато едно нещо е за нас, когато то отговаря на нашите вътрешни нужди, на сърцето, на душата ни, на всички нива, нали, на дух, душа и тяло, т.е. на материално и духовно ниво, така да кажем, то нещата така или иначе ще ни доведат по един естествен, лек начин, интуитивно. Да кажем, искаме тогава сватба, мястото тогава е точно свободно. Фотографа точно тогава е всичко свободен. така си се нарежда. Всичко някак си... Нали, идеята е да не влизаме в тази крайност, да се борим и да натискаме нещата, защото много често това, между другото, и за избора на дата на секция също много често важи. Нали, реших, искам на тази дата. На този празник, ти си, егото ти е решило. Нали, не трябва да сме крайни. Тоест трябва малко така да следваме, пак да си имаме някаква представа, цел, план, но ако нещо толкова много не става и ни подсказва, че не става, да не го натискаме. Да не го правим. Примерно на мен лично, като любимо число просто ми е 7. Не знам защо. За мен това е число 7. Бяхме избрали с моят съпруг да се ожениме на 7 дата. Някак си ме привлича това число, докато той има друго число, което го привлича. Защо има числа, които привличат по един начин? Едни хора, другите числа ги привличат по друг начин. Как влияе? Много често интуитивно ни привличат важни числа, които, да кажем, може да са били отминали прераждания, да кажем, имаме някакъв спомен от някакви такива важни, т.е. енергията на това число някакси така е в нашата памет, така или иначе. От друга страна, много често съм забелязала, че любими числа са и много специфични. Точно кърмичният ти урок, който е много важен за душата, точно това ти е любимо
любимото число. Нали? Това също много често съм забелязвала. Така че, пак казвам, важно е да имаме връзка с нашия висш аз или нашата интуиция или подсъзнанието. Нали? Тоест, ние знаем вътрешно всичко и има един вътрешен глас, както го наричат, който ни води. Това всъщност ние си се водим, това си е така нашето познание, така че не случайно ни привличат някакви места. Не случайно някакви числа са ни любими, не случайно някакви хора са ни любими и ни привличат. Да. Така че, нали, идеята е да следваме този наш вътрешен глас. И разбира се, както казах, всичко това е една енергия и не е случайно. И ако се научим как да работим с тази енергия, можем да живеем по-осъзнато. Така с отворени очи, както обичам да казвам. Много хубаво го каза. Много ми хареса разговора. Вярвам, че ще бъде много полезен за много хора. Ще те помоля в тази камера да кажеш някакъв последен ценен съвет, който би дала на всички бъдещи младоженци. На всички бъдещи младоженци бих искала на всички да пожелая първо, когато са избрали да влязат в брак и в отношения, да го направят с отворено сърце. Защото когато ние сме отворени за любовта, която е абсолютно чиста, безусловна, може много по-лесно да приемаме. Няма как, нали, връзката да върви винаги гладко, но когато се научим да приемаме и да сме благодарни, нещата винаги ще се случват. Чудесно го каза. Много ти благодаря. Беше ми много приятно, наистина, много интересно. Нямам търпение даже да излезе епизода, да си го гледам пак, защото със сигурност ще забравя какво точно сме говорили до тогава. Много ти благодаря. Пък ако ви е много интересно, може да направим и втори епизод на тази тема. Може да задавате най-различни въпроси или директно да се свържете с Ники да ви каже вашата натална карта. И реално, за да се стигне до тези точно коя дата да изберем, има много други процеси, през които трябва да мине човек. Така че благодаря ти отново, че дойде. И аз благодаря много. Беше ни приятно и останете с нас до следващия епизод.